Вау! Акула съм натушвам колко искам да те гушкам с това тяло. Думи как да слушам на кухненската маса. Искам да си ми окраса, но за връзка бия паса. Не си светица, бил съм и с мръсници. Обичаш ли цветя и лезници? Не питам искаш ли, от кои си ся очите завърши си и молитвата кажи си. За любов ми говори, за разврати, за игри. На опашка има 5, 6, 7, 8 мръсни думи и лъжи. Чувала съм и преди, ако си такъв и ти ще се ядосам. Аз съм нежна и добра, я вземи ме, опознай се, това ме пожелай. 6, 7, 8 за любов ми говори, после ми я направи. 5, 6, 7, 8 Пак не си разбрала, вярвам само в любовта, под мене отлежала. Ей, ти,